за твоята огромна милост към мен. Благодаря ти, че ти беше до мен в този труден момент за мен. Благодаря ти, че не закъсня да ме избавиш от смъртта. За това ще ти пея хвала. Ще те въздигам, Господи. Аба, Аба, човеците казаха, че няма лек за мен. Че няма шанс. Но ето ме пред теб. Как да не ти благодаря? Изцери всички хора, които викат към теб. Помогни им, Господи. Прослави се в живота им, как се прослави в моя живот. Аба, нуждаеме се от теб. Бях аз в тъга, но моят Бог не закъсня. Подаде своята ръка, избави ме от смъртта. Казаха, няма ли за мен, но моят Бог е съвършен. Възстанови всичко вътре в мен. И сега съм изцелен. Ти си бил, ти дойде.